Здравейте от нашия YouTube канал. Днес ще ви представим един кучегон, който е много добър за свободно пуснатите кучета. Работи на принципа на нискочастотни честоти, които не са уловими за човека, но за кучетата е много добър вариант. Предпазва от нежелани стресови ухапвания и подобни. Също така има и фенерче за нощно време. Много мощен, с 3 глави. В момента може би е най-доброто на пазара. Като цена и качество е безупречен. Също така имаме и други подобни модели, но този модел силно го препоръчваме. Имаме така и устройства за дресировка на кучета, различни породи. Имаме електронни огради за заграждане, за ограничаване на движението на кучета. Имаме устройства, които са против лаяне. Имаме устройства, които са комбинирани против лаяне. Тоест всичко за домашните любимци. Ако имате някакви въпроси, обърнете се към нашите телефони в YouTube канала ни.